Той тук. Той тук. Той тук. Той тук. Здравейте, приятели! Днескашното видео ще бъде с ето това досадно куче, което се казва Атила, и аз ще направя тага, който е посветен на домашния любимец, защото моето голямо прасенце Атила е вече на 1 година. Искам по някакъв начин да го отбележа и малко да ви споделя. Въпрос е как се казва вашия домашен любимец. Моето прасе се казва Атила и не дойде, всъщност той дойде с името си и не го кръстихме ние, после ще разберете защо. Каква порода е? Атила е той е лабрадор ретривър и тук що се отиде и отиде да спи. На каква възраст е вашето животно? Моето кученце вече е на 1 година, но според правилата една кучешка година се равнява на 7 човешки, но на практика е на 1 годинка. От колко време е при теб? Той е от 9 месеца при нас, защото всъщност дойде на 3 месеца, когато беше мъничък, и при нас е от 9 месеца. Как се здоби с него и защо предпочете тази порода? Когато аз бях малка, бяхме ходили при едни наши познати, които имаха, те дори нямаха лабрадор, Golden Retriever. Знаете, че разликата между тях всъщност е, че Golden Retriever са тези с дългия косъм, но на практика са си едни и същи мили същества. Много бях впечатлена от тяхното куче, колко е добро, и винаги съм искала да имам лабрадор или Golden Retriever. И по стечение на обстоятелствата миналата есен, всъщност аз съм имала преди 2 кучета, имах 2 немски овчарки, от които не бяхме доволни и се разделихме с тях. След това дълго време нямахме животно, въпреки че живеем в къща и е по-удобно по принцип така да гледаш домашен любимец. В случая дори за кучетата е по-добре, защото има двор, в който да се разхождат. Миналата есен един много добър приятел на баща ми получи като подарък за рождение си ден лабрадор, защото неговия беше починал точно същата година. Той имаше един кафяв лабрадор, много добър, и той обаче не може да преодолее старото си куче, и макар че не остави да гледаме Атила само за 1 седмица уж, докато той е на почивка за малко. След това, като се върна, каза, че няма да гледа кучето и смята да го подари дори на един ветеринарен лекар, но ние веднага му казахме, че много харесваме животното, затова ще го приемем да живее при нас, и всъщност така Атила намери своя дом. Странни неща от характера на вашия домашен любимец. Атила е едно супер своенравно животно, освен че е много умен и хитър, той е много ревнив. Ако отида, понеже най-любим вкъщи човек е майка ми, просто я обожава. Когато се появи, всякакви правила могат да се нарушат, просто изпада в едно голямо щастие, като я види. Той ревнува най-много от нея, и когато отида да си я прегърна майка ми, веднага идва, скача, точно както сме се прегърнали, да ни раздели. Мене ме хапи и ме гони. Веднъж бях седнала с нея на стълбите да гледам телевизия и да си говоря, и той веднага се намести между нас, почна да ме гледа лошо. Това е една много странна черта на Атила. Просто не знам, не съм виждала друго животно така да ревнува от стопаните си. Голям актьор. Може да го видите лятото отвънка пред вратата да трепери, просто защото се опитва по всякакъв начин да влезе в къщи, когато не му позволяваме. Всякакви номера, и наистина не знам, по някакъв път постоянно ме изненадва с глупостите си. Знае ли номера и какви? Ние малко сме изпуснали нашето животно в процеса на обучение, макар че той е наистина умен. Атила разбира, когато му се каже не, и слуша. Също така сме го научили да дава лапа и да дава пет. Сме го научили да сяда и такива работи. Баща ми си има един трик с него, който се прилагат само двамата, като се видят, но
той не е нищо кой знае какво. Много искам да го научим и на други неща, но нямаме време. Обикновено през годината сме постоянно навън, нашата са на работа и няма кой да се занимава с него. Затова си мисля тази година да го заведем на училище, поне за малко, макар че той вече на една година и доста хора твърдят, че е късно за него. Колко важна е връзката ти с него за теб? Ами много важна, откакто Тило е вкъщи, сме постоянно се занимаваме с него. Той наистина изисква голяма грижа, внимание и така нататък. И е просто като едно слънце, не знам, мен винаги ме развеселява с неговите номера и глупости и постоянно измисля нови неща да правим. Обикновено, когато иска да привлече внимание, почва да взима неща, които са му забранени, да ми се прави на интересен, да не си отваря устата да ги изплюе и такива неща, само и само да привлече вниманието. Или измисля някаква игра с нещо да си хвърляме и той да ходи да го взима и просто е супер сладък и забавен, като се прибера винаги се радва да ме види и без дори, не да знам, такова същество, което иска единствено любов и постоянно я дава много. Има ли прякори? Да, вкъщи има страшно много прякори, мисля, че дори името му, оригиналното, го прилагаме много рядко. Аз със сестра го наричаме Годзила и съкратено Годзи. Също така, понеже от малък спи по много, го наричахме Комалията, защото изпада в кома. Баща ми го нарича Ушак. Също така му викаме, постоянно му измисляме различни прякори, защото не знам, постоянно ни идва отвътре, постоянно идват отвътре нови имена, толкова много го обичаме и той заради номерата си и глупостите си получава различни прякори. Любими моменти, любимите моменти с Атила са много. Много ми е смешно, когато въпреки че сме му забранили да се качва по леглата, като види някой, че се е легнал и по някакъв път се позволява да легне и гледа по най-милия начин, най-състрадателния, въобще не мърда, толкова е нежен, пък всъщност иска просто да легне на леглото и това е поредния номер. Както ви казах, той в супер топло време се прави, че трепери само за да влезе. Супер е смешен. Това, че е ревнив и постоянно ме кара да не позволява на мама да се прегръща с други хора. Другото нещо, между другото, Тило е много добър пловец и много обича да плува, особено в морето. И беше много забавно това лято, когато бяхме отишли с него на плаж. Веднъж сме ходили така да отидем и ние да се къпим с него, а не просто той да отиде да си изкъпи във водата. И беше супер забавно, защото той във водата иска да е все около нас, но понеже лапите му все пак малко дерат и той като плува на такова хаотично и е супер неудобно, идва да си взима целувка, като е във водата и постоянно иска да е около нас. Когато ни се умилпаше по едно време, мина едно, понеже бяхме на един доста чужден плаж, мина едно стадо с животни и Атила, в принцип, като види друго животно, винаги трябва да е първи там, но като са такъв тип стада, кокошки и такива неща, отива да ги лаят. Трябваше да го държи във водата и той лаеше във водата и беше супер смешно какъв панаир направихме, макар и на този обезлюден плаж, но да, доста се забавлявахме. И мисля, че това са всичките въпроси. Опитах се да комбинирам въпросите от няколко тага, защото открих много различни въпроси за този таг, но сега е момента да поканя още няколко човека да направят този въпросник и това са Мери, защото тя знам, че има едно много очарователно куче. Също така Полина София, тя има една много красива и доколкото знам глезена котка, която се казва Меган. София, защото нейните домашни любимци почти всеки ден виждам техни снимки и им се радвам, макар и отдалече. Тя всъщност има
2 Golden Retriever, така че много добре ме разбира с характера на моето животно и винаги обменяме опити за това. Също така каня и Нина. Нина, знам, че си спасила една котка, която въпреки това ти е малко неблагодарна, но също така е голяма сладорана. И също така ще поканя и Тамбелина. За нея също знам, че има котка, хора много котки имате. Да, това е от мен всъщност от този таг и този клип. Мисля, че вече сте видели няколко различни моменти с Атила, който в момента спи и не иска да каже чао с мен, но сега ще го събудя. Така че